На база на опита ти от повече от 4 години с JavaScript, желанието да работиш с React, както и това, че си готов на технологични предизвикателства, имаш идеи, които искаш да приложиш, бихме искали да станеш нашият нов UltraPlayer. UltraPlay търси теб. Вече 9 години ние разработваме софтуерни продукти и сме световен лидер в предоставянето на онлайн платформа, както и коефициенти за електронни и традиционни спортове. Електронните спортове са нашето ДНК и търсим хора, с които заедно да оставим отпечатък в онлайн гейминг индустрия. Здравей, добре дошъл на първият ти работен ден в UltraPlay. Заповядай да ти покажа работното място. Стани нашият нов UltraPlayer.